Извинявам се, ако малко се клати кадър, обаче в момента камерата на един жираф и може би всеки момент ще му ударя в лицето. Днес реших да направя едно видео, което най-вероятно ще ми донесе много хейт. Но това е окей. Свикнал съм. Днес ще ви разкажа какви са различните видове, т.е. не различните видове, различните нива на фотографии, като в това число включваме фотографии, видеографии, кинематографии, всякакви графии, защото в крайна сметка всичко е фотография. Така, какви са различните нива на фотографите в България и по света, но особено в България. И за да бъде още по-разбираемо за максимално широка аудитория, ще ги оприличавам на марки коли. Аз не разбирам много от коли, но горе-долу смея да твърдя, че като един нормален човек знам коя марка къде се позиционира. И преди да започна, имам някои уточнения. Нивата не са спрямо доходите. Тук говорим за фотографстване. Не говорим за кой колко пари изкарва. Второ, разбира се, всеки фотограф може да бъде няколко нива едновременно. И в повечето случаи е така. Аз самия съм на няколко нива едновременно. Почвам отдолу нагоре. Първото ниво са фотографите, които са с много кавички фотографите. Това са хората, които или някога преди 100 години са си купили един фотоапарат, за да снимат децата на морето, или те първо си купуват фотоапарат. Често това са бивши IT-та. Не е задължително в никакъв случай. Но е патърн, тема. Тези хора нямат абсолютно никаква идея от фотографията. Те си купуват нещо, някаква техника или изравят стара такава и започват да предлагат фотографски услуги. В общи линии тия хора просто насочват камерата на някъде. Слава богу, че има автоматичен режим на камерата. Натискат копчето и се надяват да се случи нещо магическо. Обикновено тези хора са изгледали 5-6 YouTube видеа и са разбрали, че има едно нещо, което се казва F. И това трябва да бъде възможно най-малкото число. И затова си купуват някакви, зависимост от бюджета на хората, но поне в 1.8 обективи, които така да има размазаност, да има букет. Защото какво друго говори за това аз имам камера от плоския фокус. Както и да е. Тези хора можем да ги оприличим на Great Wall или Lala. Говорим за нови коли. Тоест, това са коли само защото те са решили, че са коли. От към пари, сега, аз не съм безкрайно запознат с целия пазар, но обикновено това са хората, които подбиват всички останали. Те дават някакви малумни ниски цени. 100 лева, 200 лева, 300 лева. Което абсолютно инвалидизира всяка друга цена, която може да се даде от който и да било. Обикновено тези хора имат немалко работа и те си мислят, че защото са добри фотографи. Не. Идеята е, че са ефтини. И както и Great Wall и всички там китайски марки и така нататък, хората си купуват, защото искат ефтино. Те не знаят, че това ефтино ще се счупи след малко. Може би още докато го купуват. Те искат ефтино. Тези хора, тези фотографии не са последователни, резултатите им не са постоянни и в общи линии там е spray and pray, нали, пръска и се моли нещо да се случва. Второто ниво, това са, аз им казвам, редовите сватбари. И то не е само за сватбари, става въпрос и за хора, които снимат мероприятия, рождени дни, балове и така нататък, но аз им викам сватбари. Редовите сватбари, това са хора, които нямат непременно кой знае колко повече познания за фотографията, но да кажем, това са първите хора, които вече са поработили 2-3 години. Натрупали са техника, натрупали са пари. Те все още не са много сигурни какво точно правят, но знаят, че си изкарват пари. И това е долния, ниския сегмент, ефтините сватбари. Те са доказани сватбари, хората ги познават, чували са за тях и естествено те печелят отново на ниво цена.
Това, което правят е посредствено, в най-добрия случай. Не се опитам да обидя никой, просто казвам, че е посредствено. Тоест, насочваш камерата, телевизионерско, репортажно снимане. Насочваш камерата и се надяваш... Също дори не се надяваш. В повече случаи тия хора просто искат да вземат едни пари, да отидат да щракат, да се приберат и така нататък. Тях можем да ги оприличим на Dacia, примерно. Да. Dacia. Dacia всички знаем, че е идеалната лоу-кост склададжийска кола. Понеже аз съм карал служебни дачи, те работят. Не е абсолютно нищо, с което се похвалиш. Често скърцат, тропат, тракат, но работят. И всъщност ти вършат работа. Тези хора, това ниво фотографии, изкарват доста пари. В сравнение с средностатистическата професия. Те имат много работа, защото са си намерили цената, която подбива всички останали. Все пак има малко повече последователност и малко по-сигурни резултати от тези първите. И така имат страшно много работа, защото клиентите масово искат ефтино. Особено когато става въпрос за сватби, за погребения и всякакви такива неща. Клиентите все още не могат да различат телефон от фотоапарат и съответно не имат такива хора, защото са ефтини. Следващото ниво, това са вече професионалните сватбари. Под професионални имаме предвид, пак не говорим за пари, говорим за хората, които вече знаят какво правят. Познават си техниката, разбират от фотография на поне 80%, и са така наречените премиум фотографии. Това са хората, които взимат скъпо, които идват по двама, по трима, по четирима, с дронове, с гимбали, с какво ли още не, с скъпа техника. Може би дори да изкарат и някой ред, знае ли човек. Това са хората, които вече са преди Rolls-Royce, за който ще говорим накрая. Тези хора са да кажем Volkswagen или VAG групата, както ви харесва. Тоест, тук има вече малко по-премиум усещане. Има малко повече сериозност. Разбира се, поради някаква причина, също не поради някаква причина, тя е много ясна. Тия хора изкарат много пари. Преди Rolls-Royce, преди Роджер Дикинс, това са хората, които изкарат най-много пари с фотография. Най-много. Това са най-скъпо платените. Те имат често работа за повече пари от останалите. Има известни имена, разбира се, и тия хора наистина са добре финансово. Но поради някаква причина, отново пак някаква причина казвам, поради ясната причина, че те изкарат толкова много пари, те нямат мотивацията да се научат на нещо повече. Техния арт стига до това да снимаш с възможно най-скъпия си обектив, примерно 135 мм f1.8 или 70-200 f2.8, както и да е, в полето. Портрет. Жена, бяла престилка, глупости. Бяла рокля, такава съндрес, в житата, косата ѝ се вее. Всъщност ние не разбираме, че е в житата, понеже сме на 135 1.8. И да, гледа замечтано или си е затворил очите. Тази снимка сме виждали всички 5000 пъти. Тия хора са Volkswagen. Те нямат мотивацията да бъдат нещо повече, защото те са си добре. Изкарват много пари, имат страшно много техника, имат редовни клиенти. Защо по дяволите да се мъчиш да бъдеш по-добър от това, което си? И до някаква степен ги обвинявам. Ако не обичах толкова много фотографията, може би аз ще да съм такъв. Просто, изкарва пари. Какво ти дреме? Следващото ниво. Тук вече идваме сменям на видео, но просто защото ми е по-позната като материя. Но това важи, пак казвам, за фотографии, за видеографии и всякакви графи. Тук имаме на музикалните видеа, малки реклами,
може би дори понякога късометражни филми. Тук хората, операторите, видеооператорите, вече наистина разбират от снимане в по-голямата част. Тук вече наистина се намесва в голяма степен изкуството с техниката. Не е просто едно безцелно снимане с възможно най-плоски обектив, т.е. не най-плоски, а най-отворен обектив. Тук вече има изкуство. Тук вече има някаква загадка на кино, макар и лека. В повече случаи това са хора, които или доскоро са били предишното ниво и искат да навлязат малко повече в изкуството на нещата, или както се случи при мен, хора, които дълго време това им е било хоби и в един момент започват да искат пари за това, което правят. Тук в общи линии е най-трудно. Казвам ви го от личен опит, защото аз основно тук седя в това ниво. Тук е най-трудно да се работи, защото клиентите са малко, бюджетите са изключително дребни, на никой не му се дават пари и в същото време естеството на работата е такова и желанието на оператора е такова, че ти искаш да пресъздадеш картинката на един блокбъстър за парите на една дребна сватба, което много често е много трудно и почти невъзможно и много често се прави, като направо си като услуга. Тук е най-трудно и когато човек заседне на това ниво, почва да гладува в общи линии. Тези хора, този тип оператори, можем да ги оприличим на, да кажем, Toyota. Toyota-та вече навлизаме в един малко по-висок ценови клас. Toyota-та, сега пак всички чичуси ще започнат да спорят с мен на тема коли. Пак ви казвам, аз не разбирам. Говоря от стереотипна гледна точка. Toyota-та е нещо, на което можеш да разчиташ. Toyota-та не е лукс, но не е и Dacia, не е и Volkswagen. Toyota-та е нещо, което знаеш, че работи. И по-скоро визирам тези по-старите Toyota, окей. Тези, които знаеш, че може да я прекараш през почти всичко и тя ще работи. Да, може да е немощна, може да трака, да тропа и така нататък, но знаеш, че Toyota-та работи. Има една гаранция, която усещаш. Има едно гарантирано качество, което е на средно или над средно ниво. Следващото ниво е пак музикални видеа, реклами, вече може би пълнометражен филм или късометражен филм с по-голям бюджет. Това са хората, това са вече може да се нарекат кинематографи, които от предишното ниво са имали късмет или след много години връзки, услуги и какво ли още не, най-накрая с зъби и ногти са успяли да се доберат на по-високото ниво. И в общи линии като един покемон, това са просто хората, които са предишното ниво еволюирало. Тоест те взимат повече пари, естествено видяли са много повече неща, сблъскали се с всякакви проблеми на сет. И в общи линии са същите умения като Toyota-та, но вече, разработени, вече уседнали, опитни и с спокойствие, че могат да се справят с почти всичко. Тук вече се работи с много по-висок клас камери, вече отиваме на рентал, може да се появяват първите в Алекси, Венес и така нататък. Тези хора отново са зле платени в генералната схема на нещата. Не са толкова гладуващи, колкото предишните, но отново за това, което предоставят, са зле платени. Когато трябва да ги оприличим на кола, може да се каже, че вече тук минаваме на ниво BMW, Mercedes, Lexus, може би. Пак за шести път казвам, зле съм с колите, но по моята скромна селска представа,
Това са колите, които вече може да говорим за лукс. Вече говорим за установени марки, такива, на които почти никой не се мръщи, и които естествено са скъпи, но все пак не са безбожно скъпи. Тоест, сами виждаме по улиците, не е толкова рядко срещано човек да кара една от тези марки. И тук вече имаш престиж. Макар и леко селски престиж, но все пак престиж. Следващото ниво е финалната форма на тези двата, за които говорихме, на Toyota и на BMW-то и Mercedes-а. Това вече са хората, които снимат или много висок клас реклами, или вече говорим за пълнометражни филми. Под много висок клас реклами, какво имаме предвид? Реклами, които се качват, прожектират и пускат на неща като на... Това американското как беше? Как беше, бе? Тази купата на американския футбол, ще се застрелям. Реклами, които са много високобюджетни, на много високобюджетни марки. Говорим за Apple, HP, Google, Coca-Cola и то наистина сериозни марки. Или пълнометражни филми, които се излъчват в Netflix, в HBO, има ги по кината вече и така нататък. Това е така наречения endgame. Това е крайната стъпка за 99,9% от хората. Това е място, до което всички си мечтаем да стигнем. Поне тези, които имаме амбиции да бъдем добри в това, което правим. Тук вече ти си, как да кажа, завършен кинематограф. Тук си в зените, в пика, апогея и каквото още се сетите като думи на своята кариера. Повече от това има, но да не бързаме. Тези хора, които снимат като пълнометражни филми или много много левел реклами, можем да ги оприличим на или Майбах, или някаква да знам, много спортна кола. Ферари, Ламборгини. Тук вече си е жив престиж. Тук вече можеш да се хвалиш съвсем спокойно на всички, на всеки. С това какъв си, какво правиш и наистина много разбираш от работата си. Работиш само и единствено с големи професионални камери и всичко покрай тях. Работиш в големи екипи, добре познато име си и тук вече финансите започват отново да се вдигат. Тук може да се каже, че сравнително редовно имаш работа. Това са дългосрочни проекти, на които си изкараш пари, с които живееш добре. Живееш, може би не тънеш в лукс, но живееш добре. Не се притесняваш за пари. Или поне се надявам да не се притесняваш. Следващото ниво е Роджер Дейкинс нивото. Това е легендарното ниво. Тук вече 0,1% от фераритата имат шанса и късмета и въобще Господ им се усмихнал да достигнат. Това са хора като Роджер Дикинс, като Хойте Ван Хойтема, като Робърт Ричардсън, Грег Фрейзер и други такива хора, които в момента пред камера не мога да се сети, но това са хората, които снимат неща като Dune, Cyberpunk, не Cyberpunk, Blade Runner, и въобще Shawshank Redemption, Гладиатор, Троя, всички много си мечтаем за това място. Никой от нас няма да го получи. Тези, които дори имат минимален шанс да бъдат там, това всъщност, ако си на това място, означава, че ти си брилянтен, абсолютен гений на кинематографията. Означава, че най-вероятно живееш в каравана или в самолет, защото постоянно пътуваш на някъде, снимаш огромни филми по месеци, ако не и години, и си виждаш семейството 3 пъти в годината, като тираджиите. Тук се изискват изключително много жертви на личностно и на ежедневно и на семейно ниво. И
за себе си поне съм си мислил, че дори да имам възможността да стигна до там, с голяма тежест на сърцето бих отказал, защото просто такива са моите приоритети. Но едва ли някога ще стигна до там, разбира се. Това е изключително смела мечта. Но тези хора, това са Ролс-Ройсовете. Това е кола, която се сглобява ръчно. Всеки детайл е полиран, допира вида, качеството на материала, всичко е премислено до съвършенство. Изключително скъпа кола е и тук вече няма нужда да се хвалиш. Тези хора нямат нужда да казват кои са. Поне в тази сфера те просто влизат в стаята и всичко млъква. Просто се знае за кое става въпрос. Има едно ниво, още бонус ниво, което не бих казал непременно, че е над това. То е по-скоро или нещо паралелно, или съвсем собствена категория, различна. И аз наричам това ниво неразбраните артисти. Това са хора, които са превъртяли обикновено в собствената си глава, са превъртяли играта и са станали като онзи виц за двамата интелектуалци, който накрая завършва с "нема те разберат". Това са хора, които са видели всичко им е скучно, всичко им е пошло, всичко им е мейнстрим. В общини това са хипстерите на фотографията. Това са хората, които много добре разбират фотографията. Те са майстори на фотографията. Не им дреме с какво ще снимат. Даже много често стигат до извращения и си правят камера обскура от кашон. Това, което произвеждат като изкуство, е в голямата си част неразбираемо. Дори за хората, които се занимават с изкуство. Тук вече чуваме изрази като фотографията не е просто фотография и така нататък. Но да, тези хора обикновено в контраст с Ролс-Ройса обикновено са бедни или нищо не изкарват от фотография, или са много бутикови и съответно много богати, зависимо от коя гледна точка разглеждаме нещата, но те не го и правят за пари. Там няма... Те спокойно могат да си гладуват. За тях е важно да създават това, което е в главата им, дори и то да бъде абсолютно неразбираемо за всички останали. Ако трябва да ги определя на кола, те са... Не знам. Те са коли, които някой много запален ентусиаст е прибрал от някъде. Няма да казвам от бунището, защото не искам да изглежда, че ги обиждам тия хора, но прибрал си някаква трошка, но толкова много разбираш от коли, че постоянно я изпилваш, правиш, кастомизираш и стига до момент, в който никой друг не може да я кара тая кола, просто защото е пълно с челъми и тук трябва да подпреш тая пластмаса, иначе няма да запали. Но ти си щастлив с тази кола и смяташ, че си събрал произведение на изкуството. Хората ти се смеят и не те разбират, но на теб не ти дреме. Пак казвам, един и същи фотограф може да бъде на много нива едновременно и най-вероятно е. Много малко могат да си позволят да се задържат на едно ниво. Долната част на нивата са утилитарни. Не знам, че това е сложна дума. А горната част вече са истинското изкуство. Естествено, никой няма пречка да стигнеш от първо до последно ниво, както и никой не те задължава да се местиш. Всичко това са лични избори. Надявам се, че това би било интересно и ще се видим в коментарите, където съм сигурен, че има какво да кажете.